В едно кенче Кока-Кола има 35 грама захар. Ако пиеш по едно всеки ден за една седмица, това са 250 грама захар. А за един месец над 1 кг чиста захар. Това са 4000 излишни калории. И за да си спестиш тези калории, избираш кола без захар. Но тя май причиняваше рак, нали? Нека разберем. В едно кенче кола без захар има около 180 мг аспартам. Според научни проучвания, безопасната дневна доза на аспартам е 50 мг на килограм телесно тегло. Тоест, ако тежиш 80 кг, трябва да изпиеш 6 литра кола зеро за един ден, за да ти стане нещо. И ако някой случайно успее, няма да умре от аспартам, а от прекалено много течности и кофеин. Но хората предпочитат да вярват на сензационни твърдения, отколкото на научни факти. Едва ли знаеш, че аспартамът е в същия списък с възможни канцерогени, заедно с кафето, когато се пие много горещо. Да, също кафе, което пиеш всяка сутрин. Една чаша кола без захар няма да ти навреди, но ако пиеш редовно Кока-Кола с захар, със сигурност ще доведе до излишни килограми и наднормено тегло, заедно с метаболитни проблеми. За мен най-добрият избор винаги е водата, но ако обичаш кола, избери тази без захар. Последвай ме за още полезна информация.